Добър вечер, уважаеми зрители! На 3 октомври, точно в 18.30, започва централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Диляна Добрева. В началото на емисията вижте по-важното. Шуменска фирма осинови детска площадка в квартал Херсон. За поредна година стартира кампанията за силанизиране на първите постоянни зъби на децата. За 55-та годишнина на ученическа спортна школа Ханкрум отново се проведе крос Златна есен. Шуменска фирма осинови детска площадка. Идеята на новия стопанин е целия парк в квартал Херсон да придобие модерен вид. Това е първата площадка, която шуменският бизнес ще реконструира и ще се грижи за опазването й. Идеята е на заместник кмета Даниела Русева, а причината – недостатъчното финансиране. Кампанията за осиновяване на детски площадки в Шумен стартира наскоро и вече има своя пръв успех. Фирмата пожелава да поеме грижата за целия кът за игра в квартал Херсон, ще подмени детските съоръжения и ще облагороди района, за да го превърне в красив парк. Откровено казано, аз толкова много се зарадвах на резултата от срещата в 12 часа, защото първия бизнесмен, който дойде на тая среща, с огромна радост прие това. Те са имали годишнина на фирмата, събирали са благотворително пари от всички техни гости, специално за тази цел, и тези средства ще бъдат изразходвани за тази първа детска площадка, осиновена от шуменския бизнес. Предстои общината да поиска разрешение от Министерството на отбраната, собственик на терена, за да се случи реконструкцията. Междувременно още една шуменска фирма вече има заявен интерес да се включи в кампанията. Остава обаче проблемът с опазването на детските площадки, които често стават жертва на вандали. Даниела Русева вижда решението в осветяване, видеонаблюдение и търсене на отговорност. Ако са пълнолетни лицата, трябва да се търси отговорност от тях. Тук не става въпрос само за глоби, а става въпрос да възстановят всичко, което са разрушили. А ако са непълнолетни, от техните родители, защото родителите отговарят. В общинския бюджет са заложени 30 000 лева за проектиране на детски площадки. Кандидатът за народен представител и водач на листата на Алианс за права и свободи за Шуменска област Джейхан Ибрямов е обект на разследване, информират национални медии. Вчера той е бил задържан с белязани 100 000 лева. Прокуратурата ще поиска сваляне на имунитета му, а разследването продължава. Все още няма яснота дали ситуацията ще се отрази на листата на АПС Шумен. За поредна година стартира кампанията за силанизиране на първите постоянни кътни зъби на децата в Шумен. Тази година тя ще се провежда до 10 ноември. То мама ме записана за болека, защото тук ме болеше зъбчното, падна. Добре. 7-годишната Алия е сред малките пациенти, които редовно посещават зъболекарските кабинети. За нейните родители и за нея е важно зъбките й да са добре. Мен не ме е страх да ходи на зъболекар, защото зъбчетата могат понякога да имат кариеси и да са болни. Какво трябва да правим, за да са здрави зъбките? За да ги миеме зъбите и когато не стане, да ги мажем с кремче. Преди няколко дни стартира националната кампания за силанизиране на първите постоянни кътни зъби. Силанизирането е една много-много добра дейност, която е насочена обаче към защита и предпазване от развитие на кариес на първите постоянни зъби на децата. Много често родителите грешат и казват, ама то детето му паднаха първите зъби. Не първите зъби, а първите постоянни. Силантите образуват бариера между зъба и бактериите, като по този начин защитават дъвкателните зъби в периода на растеж. Здравето на зъбите пред децата е част от здравето на целия детски организъм. Ако децата имат болни зъби, това се отразява на тяхното хранене, на храносмилането. Това рефлектира върху проблеми с стомашно-чревния тракт. Ако децата имат болни зъби, това се отразява на звукообразуването, звукоизвличането, на говора на децата. Така че това са много съществени елементи от общото здраве на децата. С всяка изминала година интересът към кампанията се засилва. Този път тя ще продължи до 10 ноември. Продължаваме емисията новини на телевизия Шумен с потребителска тема.
Сезонът на приготвянето на зимнина тази година продължава по-дълго и още не е приключил. До това заключение стигна репортерска проверка на цените на кооперативния пазар в Шумен. Доматите и пипера все още са с цените и качеството от месец септември. Вижте още в репортажа на Лилия Вълкова. Въпреки че през октомври започваме да пълним мазите с традиционните троши, тази есен домакините закъснели с лютеници, апетитки и други топли зимнини могат да наваксат пропуските си. Месестият червен пипер все още е на цена около 2,50, а консервните домати са между 1,60 и 2 лева. За сметка на тях обаче, зелените домати се струват скъпички на клиентите в момента, но цената на патладжаните одобряват. Донка Йолдова затваря последните си буркани. Всички зеленчуци си купува от пазара, тъй като лошите климатични условия унищожили нейните насъждения на вилата. Споделя с нас една от любимите си рецепти за зимнина. Имам една рецепта за зимата. Не толкова сложна, елементарна рецепта, но пък много вкусна става. Ще ни я кажете ли? Бланшират се най-напред патладжаните обелени на големи купчета в една специална саламура, която се подготвя. След това в същата саламура се слагат камби, червени камби, нарязани така на полумесеци. И после цели на копърче, такива неща, подправки към вече готовата продукция. Стерилизира се 15 минути и толкова. А саламурата на Донка е традиционна – оцет, олио, захар и сол. На пазара се търсят и камбите, макар да са с цена около 4,50. Парите на карфиолът са между 3 и 4 лева, еднакви, както на белия, така и на жълтия, който рядко се среща у нас. На вкус и двата били без разлика, разказва неговия производител Иванка Михова. Това нещо ново ли е тук за региона? Не е ново. Не е ново за региона. Защо не сме виждали? Защото няма производители. Търсят ли го хората? Искат ли да го купят? И купуват го. Това, което го изкарам, се купува. Тази есен на шуменския пазар се търсят не само малки динчета за водна трошия, но и малките пъпещета. Те са истински хит на месец октомври. Традиционно точно тях поставили в каци и бидони съседите ни от Турция, а чисто по-кумшийски модата се прехвърлила бързо и у нас. Завършваме днешната емисия със спорт. За пореден път в Шумен се състоя традиционния крос Златна есен. Над 500 деца взеха участие в лекоатлетическата надпревара, а сега вижте и подробностите. Ученици от всички шуменски училища взеха участие в традиционният лекоатлетически крос Златна есен. Тази годишната надпревара се проведе в градската градина, като участие взеха деца от 3 до 12 клас. Младите таланти премериха сили в дистанция от 500 метра, а по-големите ученици се надбягваха на 1000 метра. Сред победителите в една от дисциплините бе Дария от основно училище Доктор Петър Берон. Как се става първи на състезанието? На какво се дължи? Еми да бягаме бързо, нали, да вярваме в себе си. И да на финиша да не сме, нали, да не намаляваме, да сме най-бързо тогава. Това ли си мислиш докато бягаш? Да. Защо бягаш? Какво ти харесва? Еми харесвам да бягам, смисъл. Така се развивам. Нали, здрав, спортът е здраве. Затова. Тази годишното издание на крос Златна есен е посветено на 55-та годишнина на ученическа спортна школа Хан Крум Шумен. Поздравявам ви още веднъж и ви пожелавам тази всеотдайност да продължи. Подкрепата на община Шумен по отношение на вашата дейност ще имате, като обмисляме и възможността за подобряване на спортно-техническата база, в която вие осъществявате своята тренировъчна дейност. Още веднъж благодаря на всички вас! Всички треньори получиха специални плакети, а директорът Людмила Янкова обясни, че в школата се развиват 10 вида спорт, което е признак за добрата работа именно в 55-та годишнина от създаването на ОСШ. Това е знак, че спортът е успешен, както се казва, спортът винаги е на мода и спортът е от значение номер едно, тъй като, както обичам да казвам, човек, когато се роди, първо започва да се движи, да прохожда, след това да проговаря, не омаловажавам нищо останало. Нашата спортна школа успява през тези 55 години да съхрани традициите на спорта и то в различни видове спорт, да бъде успешна и да дава поле за изява на най-талантливите шуменски деца. С кросът Златна есен бе даден и официален старт на учебната година на ОСШ Хан Крум Шумен.
Това беше централната емисия новини на телевизия Шумен за днес. От мен, Диляна Добрева, и от екипа ни, приятна и спокойна вечер!